Добър вечер, драги зрители. Отново сме заедно. Понеделник вечер, 21 часа и нещо. За обзорното седмично външнополитическо предаване край Босфора. Също искам да ви обърна внимание на факта, че от последното предаване преди една седмица до днес дневния ред на политическите събития, които са предмет на темата на днешното предаване, беше претоварено от събития едно от друго по-важни, по-актуални и разбира се в рамките на тези 60 минути ще се опитаме да направим анализ и да изложим фактологията на тези събития, които според мен са най-важни за развитието на обстановката както вътре самата Турция, така и в региона на Балканите, Близки изток, Крим, Русия, та чак до Казахстан, столицата Астана, където днес започна поредния седми кръг от преговорите за прекратяване на войната в Сирия. Но за това след малко. Ще помоля режисьора на предаването да подготви за излъчване първото покритие, което искам предварително да ви кажа някои, така да предупредя. Не съм мнителен и нямам претенциите да бъда съдник или някакъв критик, художествен на произведения на изкуството. Това не е моето амплуа, но твърдя със сигурност, че съм прав, когато ще се опитам да дам политическа оценка на това мероприятие, което ще видите след малко. А то е от преди две седмици в Пловдив, в Генералното консулство на Република Турция, беше открита една на пръв поглед съвсем безобидна художествена изложба от маслени бои, картини, на три художнички от Турция, едната Истанбул, другата Анкара, третата от Маниса, които вероятно са много талантливи и сигурно е така. И само по себе си едно такова културно събитие за град Пловдив, ако не е с капитално значение, така като ежедневие, защото Пловдив не само тази изложба от картини има, а там културният живот е изключително наситен, богат. И отново, с моите уважения към дарбата и изкуството на турските художници, но има два момента, които ме притесняват. Аз ще ги споделя с вас и на вас оставам всеки за себе си преценката дали съм прав или съм прекалено критичен, професионално повреден, но пак казвам, аз съм убеден в правотата на това, особено на втория пункт, където ще коментирам думите на генералния консул Ергани, които имат чисто политическо значение на поредна намеса през задния двор Турция да се вклини в българския политически живот и да стане част от европейското културно и политическо пространство на гърба на България и чрез България, което много пъти са го правили, аз съм го казал, с тия задгранични проекти за трансгранично сътрудничество. Направо ние на практика даваме пример как болен здрав носи. Но това е друга тема. Сега, моля, гледайте внимателно турско покритие, репортаж за откриването на изложбата в Пловдив. Ето ги художничките там, част една от картините. Присъства почетния консул на Италия в Пловдив. Стоп! Драги зрители,
На какво ви напомня тази картина Маслени бои? Пак повтарям, лаик съм, не съм експерт, но и елементарната култура, която имам и която и вие споделяте и всички знаете, на какво ви напомня това произведение на изкуството в Пловдив? Тайната вечеря на Исус Христос с неговите 12 апостоли или ученици. Това е оригинала на Леонардо да Винчи, великия, 1496-1497 година е правен. Това е в трапезарията на един манастир в Милано. Той се казваше, доколкото помня, Санта Мария дела Грация, трапезарията на този манастир. И вижте сега това, което на мен ми прави впечатление. Където трябва да бъде Исус Христос в оригинала, нали, там той казва на апостолите, кой ще го предаде. Отгоре отрязано парче лимон. Другите как са изобразени, не мога да ви кажа, някакви асоциации, една риба отпред има, другите пак с някакви люспи и така нататък. Наистина съжалявам, ако не съм прав, но за себе си аз съм убеден, че тук има нещо перверзно. Какъв е замисъла на автора, на авторката? Преценете вие. И добавям, ако подобен кич, който напомня за прочутата картина, стенописа на Леонардо да Винчи, по сюжет от Библията, беше направен примерно с пророка Мохамед. Можете ли си представите в Турция български художник да представи нещо подобно? Спомнете си случая с Шарли Ебдо. Пуснете нататък, моля ви се. Ето, генералният консул Ергани посреща, това става в консулството, гостите, любители на живописта с интерес. И тук какво казва господин генералният консул? Ето го политическия момент. Аз считам, казва той, че тази изложба ще бъде принос за авторитета на Пловдив като европейска културна столица през 2019 година. Да погледнем още малко и ще стигнем до един друг момент. Така, след малко ще видите хора с увреждания, които специално са поканени, български граждани, трима души. И ето един от тях говори. Звук нямаме, няма да пускам. Стоп! Моля ви се, спрете. Това са трима български граждани, които по една програма на Турция бяха поканени от Генералното консулство. Общо, доколкото си спомням, 16 или 17 души, доста бяха хора с увреждания, както се казва. На едно мероприятие в планината Немрут, това е близо до град Ада Яман в Югоизточна Турция, най-високия връх е 2150 метра, наистина едно забележително историческо културен паметник, който има своята история, там едни скулптури, за които има няколко версии как са се появили, приема се една като най-вероятна и ги качиха горе за сметка на турската държава, заедно с така хора с редица телесни увреждания от десетина още държави. Групата беше импозантна, внушителна. Горим беше организиран концерт, музиканти бяха качили
И трима от българската група бяха поканени специално за откриването на изложбата. На пръв поглед няма никаква връзка между представените картини на турските художници и тримата българи, които са били на това пътуване в планината Немрут. Обаче, хайде да покажем по-нататък как говори един от участниците. Реклама на Турция, туристическа, културна и така нататък. Казали са им, моля ви се, споделете вашите впечатления, няма нищо лошо. И те разказват, че са били посрещнати изключително гостоприемни, че те са благодарни на турската държава за това пътуване, за това, че са се запознали с една забележителна световна културна забележителност, която е в списъка на ЮНЕСКО. Тук турска специална музика тасавуф, нали, тази мистична. Така. И завършвам. Завършвам. На 2 юни тази година, значи преди колко? Няма и 5 месеца. Този път в културния дворец на Пловдивската община имаше подобна художествена изложба, наречена Втора глобална или вселенска или световна живописна изложба с участието на 35 турски автори. И пак турския генерален консул при откриването в обращението си към гостите и художниците заяви, че тази изложба представлява мост между културите на България и Турция и чрез тези приятелски връзки между български и турски културни среди в областта на живописта, Пловдив ще бъде представен по-добре като културна столица на Европа през 2019 година. Разбирате какъв е замисъл? Пловдив е български град, но той ще бъде представен с изложби с турско участие. Все едно, че Турция е част от културата на Пловдив и част от Пловдив като културна столица на Европа. Свършвам до тук изводите, оценките, разсъжденията оставам на вас. Минаваме по-нататък. Преди няколко дни в град Коджаили се проведе един внушителен международен форум в хотела Картепе, затова така се нарича и форума от Картепе. Бяха поканени към 180 чужди експерти, историци, политолози, експерти по тероризма. На тема военните преврати и защитата на демокрацията, примера 15 юли 2016 година. Хайде да започнем с покритие номер 2. Драги зрители, тази физиономия позната ли ви е? В България тя беше много популярна преди 14, 15, 16 години. Това е самия Гюнтер Ферхойген, бивш еврокомисар по въпросите на разширяването на Европейския съюз периода 1999-2004 година. Направо казвам, турски агент за влияние. Как са го припипали, с какво го така мачкат и го държат в ръцете си, оставям на вас да се досещате. Като гледам така лицето на въпросния бивш еврокомисар, имам някои за мене съмнения. Не са само парите. А това е Ибрахим Калън, говорител на президентството, може да се каже и личен секретар на президента Ердоган. Ето го там Гюнтер Ферхойген със слушалките, пак подпрял си брадичката с лявата ръка.
турски министри, генерали, експерти. И какво казва тук Ибрахим Калън по въпроса за тероризма, демокрацията в Турция, военните преврати, позицията на Европа към събитията в Турция? Той казва следното. Разбира се, неговото половинчасово изказване резюмирам. Западна Европа си затваря очите пред тероризма, който заплашва Турция. Западна Европа дава убежище под слон на терористите от организацията на паралелната държава на Фетула Гюлен във връзка с преврата, опита миналата година и на кюрдските терористи на Абдулах Йоджалан. Ето го, пак видяхте го, Гюнтер Ферхойген. Няма да ви разказвам, защото просто ми се гади от угодническите думи, лакейските на Гюнтер Ферхойген. Просто по-добър защитник на турската политика, на всички турски тези, които много добре знаете, няма да се намери в цяла Европа, пък и в Турция. Вижте, наслаждавайте му се. Хиляди турски политици, политолози, експерти, министри, депутати са много по-реалистични, обективни, критични към сегашното управление на Турция и каквото става в Турция в сравнение с този германец. Пак ви казвам, с нещо много са го фанали, ама много яко. Между другото, той заявява следното. Аз нямам казал обяснение как може редица държави, членки на Европейския съюз, той има предвид, Германия, Белгия, Австрия, Франция, могат да дават убежище на издирвани от турската държава терористи на кюрдската работническа партия, които с развети знамена и портрети на терорист номер едно Абдулах Йоджалан провеждат чествия, митинги, събрания, седящи стачки, пишат декларации, петиции и така нататък и така нататък. А че е прав той и че е прав Ибрахим Калън, говорителя на президента Ердоган, когато видяхте преди малко на същия форум, нека да видим защо са прави. Показвали сме го многократно. От 2 месеца тече в цяла Европа страхотна кампания. Наистина под закрилата на официалните власти и с разрешението на официалните власти на тези държави, за които ви казах. И за да не бъда голословен, нека да видим покритие номер 5. Един от поредните митинги в защита на Абдулах Йоджалан с искане. Да, това е френския град Марсилия. От преди няколко дни. Такива шествия ви показахме в Париж, Кьолн, Франкфурт, Цюрих, Швеция, да не забравяме, Стокхолм, Брюксел и така нататък, и така нататък. Докато гледаме, аз ще продължа да коментирам. Какво каза Ибрахим Калън на този форум в хотела Картепе в град Коджайли, където беше Гюнтер Ферхойген? Западните правителства, които не уважават нашите искания и се обявяват на книга, че не подкрепят тероризма и че са солидарни с Турция, имат двоен стандарт и обявяват за терористи само тези, които вършат атаки по улиците на техните градове. Говорим за страните от Европейския съюз, където имаше терористични атаки. А тези терористи, казва Ибрахим Калън, които манифестират под охрана на местната полиция, която ги гледа спокойно, прав е, прав е, и разнасят парцалите на кюрдската работническа партия, става дума за
знамената на свободен Кюрдистан с портретите на главния терорист Абдулахи Оджалан, ето го, когато казва: ей, тия същите терористи на Кюрдската работническа партия започват да правят атентати по улиците на Марсилия, на Париж, на Бон, на Гьотеборг, на Брюксел, на Виена и се пролее кръв, тогава те ще разберат, че наистина ние сме били прави и че Кюрдската работническа партия е терористична организация. И не щеш ли, минаха само 24 часа след това изказване и в белгийския град Антверпен, на фламандски, а на валонски, франкофонски Анверс, една такава проява на кюрдите, един автобус с портретите на Абдулахи Оджалан, беше атакуван от подготвени предварително шпиц команди на турски сиви вълци и разни други отрепки, ръководени от лобистските организации Съюз на турските демократи в Европа и Генералното консулство в град Антверпен. Бяха се подготвили стояги с камъни, с пръти и нападнаха. Вие видяхте в какъв порядък, каква дисциплина си провеждат кюрдите своите мирни демонстрации. Нападнаха ги и вълненията продължават и днес. Там кмета на града е обявил нещо като извънредно положение, забранени са всякакви митинги, демонстрации. И Турция казва: видяхте ли? Ние ви предупреждавахме. Ето ги терористите на Абдулахи Оджалан какво правят. А спомнете си, едва ли някой помни, нощта на 31 декември срещу 1 януари 96-та година. Нова година, новогодишната нощ. Имаше един кюрдски ресторант на площад Стамбулийски. Взривиха бомба вътре. Бяха ранени 3 души от персонала. Една най-тежко беше ранена на жена. И от Анкара ни казаха: ние ви предупреждавахме, че кюрдите на Абдулахи Оджалан ще ви ударят. Те са терористи. Оказа се, че това е поредната провокация на турската агентура в България. И това беше доказано с уния факти, които сме ви изнесли за организираните пожари в Гърция, в България. Това е от тайния личен архив на бившия министър-председател Бюлент Еджевит. В Румъния също взривиха кюрдски ресторанти на кюрдската имиграция. Така че аз съм го чувал лично от устата на вътрешната министърка Мерал Акшенер, за която ви говорих преди няколко дни в Ранни вести, която създаде нова партия, по време на посещението на тогавашния наш вътрешен министър Богомил Бонев. Това ставаше 10, 11 и 12 май 1997 година. Те предадоха едно досие от 20 няколко страници, разбира се, на база публикации в нашия печат и в турския печат, за терористичната дейност на ПКК и за техните ядра, които са създавали в България и така нататък. И те ни предупреждаваха също така. Вие ще разберете, че ПКК е терористична организация и че сте дали разрешение за създаване на един комитет с разрешение на българските власти и на българския съд, когато започват да гърнат бомбите по вашите улици и се пролее кръв по улиците на българските градове. Абсолютно също никаква разлика, каквото е било преди 20 години, сега е същата политиката на Турция. Аз ги разбирам. Там ги стяга чипика. Изправо. Изправо. Защо? Ами защото днес в Казахстан, столицата Астана, започна седмия пореден кръг от преговорите за прекратяване на войната в Сирия. Знаете, резултатите, създадоха се зони за деескалация, Идлиб е даден на Турция, вътрешния периметър, там са нещата карма-карашък, ама объркани,
Кой ще ги оправя, не ми е ясно. И искам да ви цитирам едно интервю на специалния пратеник на руския президент за Сирия и ръководител на руската делегация, която е днес в Астана, а той беше и преди това, Александър Лаврентьев. Ето какво казва той. Интервю за руския държавен канал Русия-24 на сайта vesti.ru. Може да го намерите. Сега възниква въпроса за активното включване на кюрдите в мирния процес в Сирия. Сега, казал той, сирийските кюрди контролират значителна част от територията на страната. Абсолютно истина. Те имат важен принос и участие в борбата срещу терористичните организации, особено срещу Ислямска държава. Според Лаврентиев, сирийското правителство било готово да вземе под внимание и да се съобрази с интересите на кюрдската диаспора. Той казва точно диаспора. Не общност, не народ, диаспора. За политическо регулиране на бъдещото управление на Сирия. За включване пълноценно и равностойно привличане на кюрдите в националния диалог за изход от кризата. Е как ще бъдат активно включени кюрдската диаспора, която вече контролира, както казва той, значителна част от територията на Сирия, и понеже не можем да ви покажем интервюто, защото става много, това не е наша работа, аз ще говоря, а вие вижте какво правят сирийските кюрди и защо кюрдския фактор става, как да кажа, най-важен, определящ за бъдещето политическо регулиране на кризата в Сирия. Без тях не може да се мине, защото те са неотразим фактор. Край. Много моля режисьора на предаването да пусне една компилация от събитията в Сирия, номер 6. А, ето ги сирийските кюрди. Ама кого виждате там? Портрета на този, който беше в Марсилия. Ето е силата на сирийската диаспора, която превзе град Рака. Ето това е преди 4 години, когато Ислямска държава в същия площад превзе Рака. Вижте сега кюрдите каква демонстрация правят. На същото място същите изпълнения със своите танкове. Ето го кюрдския фактор, драги зрители, който стряска сънищата на Ердоган и Сие. Ето този фактор накара дори и Александър Лаврентиев да заяви за руски медии един ден преди срещата в Казахстан, че сирийските кюрди имат значителен принос за освобождаването на Сирия и трябва да бъдат част от националния диалог за изход от кризата, политически изход. Аз обаче питам, защо и днес в Астана на срещата, където участват главорезите от създадения от Анкара Баши Бузук, наречен Свободна сирийска армия, те са на масата на преговорите като умерена въоръжена опозиция, а тези мъже и жени, достойни за уважение, които пометоха Ислямска държава и освободиха Рака, те ги няма. Що ли? Защото Турция е против. Отново шантажа на Анкара. И Москва капитулира. Те няма как да убедят Турция да седнат на една маса. Било в Женева на преговорите. Осмия кръг ще бъде на 28 ноември, сега след един месец, а и за мирния процес в Астана,
Еми, ето го тупика. Аз не виждам какъв ще е изхода. Освен това, Лаврентиев в това интервю за руския телевизионен канал Русия 24 намеква за сериозни трудности с Турция по осъществяването на контрола там, тия наблюдателни пунктове, КПП-та, хуманитарни помощи. Защото в град, в областта Идлиб и в град Идлиб, където се разположи турската армия, вместо 500 военни полицаите пратиха там десетки танкове, бронирани коли, башибозука на свободната сирийска армия. Какво място има, след като е записано в споразумението от 15 септември, че Турция трябва да прати 500 военни полицаи, които да организират контролни пропускателни пунктове за съблюдаване на примирието и за осигуряване свободния достъп на хуманитарна помощ. И за да видим какво е турското военно присъствие в провинция Идлиб, ще моля режисьора на предаването да ни покаже покритие номер 3. Покритие номер 3. Втори контролен пункт в Идлиб. Драги зрители, това, което виждате, не е военна полиция, която да осигурява прекратяване на огъня. Там са вкопани десетки танкове, самоходни артилерийски установки в артъна, бронирани машини на пехотата, радиостанции, картечни гнезда и какво ли още не. Ей, това е ежедневието на град Идлиб и околностите. Истинската цел, драги зрители, на това масирано военно присъствие, на тази окупация под носа, съжаление го казвам, на Москва и на Путин, но само и само да не развалят до стука с Ердоган, а от тука до границата на кантона Африн, който е другия кюрдски регион под техен контрол, в най-северо-западната част на Сирия, до границата с Хатай, срещу турския град Рейханлъ. Те си го казват турците с гордост и със самочувствие. Така нашите танкове там, които са вкопани, и специалните ни части, и башибозука на свободната сирийска армия, имат за задача да преградят пътя, маршрута Африн-Идлиб. И оттам, от Идлиб до Африн, са само по въздушна линия десетина километра. И както казват те, нашия вожд Ердоган, когато решим, за една нощ ще влезем и ще превземем Африн. Иска му се, но все още не му стиска. Да видим до кога. Драги зрители, понеже темата е за 94-та годишнина, когато на 29 октомври 23-та година в старата сега сграда музей на новия турски парламент в Анкара, в квартала Улус, Мустафа Кемал прочете декларацията за провъзгласяване Турция за република и слагане край на халифата и на властта в Истанбул на султана. Нека да видим част от тържествата вчера по случай Деня на републиката в Турция. Моля, покритие номер 8. Да, Ердоган, мавзолея на Ататюрк, гробницата, поднася венец. Това става вчера, преди обяд, някъде около 10 часа. Изпълнява се химна, пеят.
До него. А ето вънка какво е. Наистина достойна за уважение проява. И сега ще кажа някой от вас, що обвинявате Ердоган, че бил еди какъв си, еди какъв си. Драги зрители, той така добре напипва пулса на събитията и той разбра, че прекали с отричане заслугите на Ататюрк. Той никога не го нарича Ататюрк. Казва Мустафа Кемал. Ето, това е първият признак. А това, драги зрители, е приема с нощи в султанския сарай БЩП. Пристига Ердоган със своята половинка, Емине Ердоган, която се чувства като президентша, втори човек в иерархията. Всички се мъчат да избутат другите, да изтиснат ръката, да получат нейната усмивка, да се запечати на фотоснимка, след това да се показва. Стопотворение. Ето я, ето я. И знаете ли какви са най-големите коментари? Колко шик бил туалета на мадам Ердоган? За която аз съм ви казал много пъти и повтарям. Получава все нови и нови лостове на влияние. И тя върви по стъпките на жената на азербайджанския президент Илхам Алиев, която стана вице-президент с декрет на своя съпруг. Скоро. Само че она е много светски и европейски облечена, с друго възпитание. Драги зрители, сега ще видите част от прожектирания филм за събитията от 1923 година. Ето, това е тогавашния парламент. Мустафа Кемал чете декларацията. Кадри от реформите, как Турция тръгва по нов път, европейски път. Такачни фабрики, машиностроителни предприятия, култура. Култура европейска наистина. А тук вече е застъпен периода на военните преврати. Целият подтекст е, разбират, армията вън. Ние победихме на 15 юли миналата година. Много интересни коментари и така нататък, но нямаме време. Веднага след тези пишни тържества, които видяхте, а между прочим, гледах всички репортажи достъпни от същия дворец БЩП след полагането на венец на мазолея на Ататюрк. Ердоган приемаше поздравленията по случай празника. Една дълга, тягостна и отекчителна церемония, като се започна от председател на парламента, идват под нас, стискат му ръцете, казват му няколко думи. Министрите, генералите. Аз не видях, това е съзнателно направено. Едва ли някой е бойкотирал от европейските посланици този церемониал. Не мога да го допусна. Но от показаните репортажи даваха подробно един по един посланиците на африканските страни и посланичките. Специално внимание на тяхното присъствие. Не видях да поднася приветствията си, поздравленията си и да се ръкува с Ердоган, нито ръководителя на мисията на Европейския съюз в Анкара, посланикът на Европейския съюз Кристиан Бергер, който е австриец. Очаквах да видя нашата посланичка. Тя 100% е била там. Не казвам нищо. Но не бяха показани. Да не говорим за американския посланник. А, пардон.
руският посланник, новия, който смени убития през декември миналата година, него го показаха. И така нататък, и така нататък. Ето, от такива на пръв поглед незначителни факти се правят политически изводи. Ако беше при друга обстановка, преди 3, 4, 5 години, примерно американският посланник щеше да бъде показан пръв, как поздравява Ердоган и му казва нещо във връзка с националния ден, денят на републиката. И днес едно много важно събитие в столицата на Азербайджан, град Баку. След 18 годишни перипетии, най-после мегапроекта, наистина грандиозен проект, железопътна, скоростната ЖП линия Баку-Тбилиси-Карс, не е Баку-Джейхан петролопровода, ЖП линията до Карс, турския град в североизточната част на страната, беше тържествено открита за движение от турския президент Ердоган, президента на Азербайджан Алиев. Да, благодаря. Това е посрещането рано тази сутрин на летището в Баку. Господин президента и мадам президентшата посреща ги вице-премьера на Азербайджан. Там и Мевлют Чавушоглу, който е пристигнал по-рано, външния министър, турският посланник в Баку с жена си и съответно на Азербайджан в Анкара. Ето го Чавушоглу, ето ги жените на посланниците, посланниците на Азербайджан в Турция, на Турция в Азербайджан. Предполагам, че това е военното аташе. И от тук тръгват, да, отзад човека леко плешивия, по-ниския, това е вице-премьера, един от вице-премьерите на Азербайджан. Една от жените на турския посланник в Баку до Емине Ердоган. И тук вече част от проекта. Това е пристанището Баку, терминал изграден за товари, кораби, нали, Каспийско море. Железопътната линия има връзка с този морски терминал. Знамената на Азербайджан, Турция и Грузия, там е на откриването, заедно с Ердоган и Илхам Алиев, е и премиера на Грузия Георги Квирикашвили. Ето първите композиции. Дават се данни колко милиона пътници ще превозват, колко милиона тона товари. Ето тържествената церемония. Ердоган с мадам Ердоган се ръкува с домакините. Тук ще видите и жената на Илхам Алиев, президентшата, вице-президентшата вече. Такава иска да стане имена. Ето я, съпругата на президента Алиев. Ето ги Ердоган и Алиев един до друг. Отзад Чавушоглу се вижда залата. Ердоган произнася реч. Говори наистина за значението. Да, част от изказването достатъчно. Достатъчно. Наистина, първата копка на тази ЖП линия беше направена 2007 година. А проектът като проект съществува от 1999 година. Много добре лично познавам проблема, откъде започна, как започна. И това е железопътната съставка на сухопътния маршрут. Сухопътния маршрут. Една ЖП съставка има, има и шосейната. На пътя на Куприната, проекта, за който беше подробно разяснен, обсъден и така нататък. Спомните ли си? Май месец в Китай. Наше предаване край Босфора от 16 май, заедно с Зорница Илиева, тогава беше изцяло посветено на
морските, въздушните и сухопътните коридори на възстановяването на пътя на Куприната. От Карс връзката влиза в турската ЖП мрежа Истанбул-Одрин. Знаете и нашите амбиции да се подключим към тази връзка чак до Лондон, от Азия през Турция до Лондон. И по този повод въпросният, за който ви говорих, Кристиан Бергер, ръководителя на делегацията на Европейския съюз, посланник в Анкара, е заявил след тази церемония, че това е един изключително важен проект, който ще докара пътя на Куприната до българската граница и че България и Турция с общи проекти стават част от това ЖП трасе, което ще свърже Западна Европа с Централна Азия и Китай. Специално внимание. И понеже говорим за България и Турция, много моля да покажем, ако не цялото, част от покритието за посещението на еврокомисаря по въпросите на миграцията и вътрешната сигурност Дмитрис Аврамопулос в София. Да, благодаря. Точно така. Тук искам да подчертая как турските медии коментират тази среща. Тя беше съвсем наскоро. Цитират се думите на еврокомисаря, че България е издържала достойно изпита си по охрана на границата и осигуряване на вътрешния ред пред заплахата от масирана мигрантска вълна. Това е било казано и при президента Радев, и при министър-председателя Бойко Борисов. Много висока оценка на еврокомисаря за оградата и за нейната роля за опазване Европа. Разбира се, там са говорили за това, че борбата срещу тероризма трябва да бъде съобразена с законите, с фундаменталните човешки права и свободи, да има, нали, някакъв баланс и така нататък, и така нататък. Много интересни коментари за резултатите от тези срещи на еврокомисаря по въпросите на миграцията и вътрешната сигурност. Искам да приключа с още един много интересен факт. Вероятно, тези, които повече гледат и Евронюс, и френски, и немски телевизии, са информирани, че преди няколко дни с магическа пръчка извънредният съдебен състав, който разглеждаше делото по обвинението срещу 11-те активисти на Международната правозащитна организация Amnesty International и нейните турски представители, между тях имаше един германски гражданин и един шведски гражданин, от това прословото съвещание, заговор в остров Бюкада на 5 юли тази година, които бяха арестувани, защото готвили под нов заговор за сваляне на правителството и повторение на безредиците, известни като парка Гези, пролета на 2013 година, края на май и юни. Прокуратурата, ама такива страшни работи се изнасяха, какви карти носили, как агенти на ЦРУ ги инструктирали на германското разузнаване, там един Хенри Бърки, известен бивш служител на мозъчни тръстове, които работят за ЦРУ и така нататък, и така нататък. По тяхна задача те се събирали в Турция да готвят нов заговор и изведнъж съда каза, че няма доказателства и ги пусне на свобода. Като само, доколкото си спомням, на четирима е наложена забрана да напуска Турция и мярката за неотклонение е подписка. Обаче,
Обаче, нека да видим покритие последното, девето. Да, ето вечерта, онзи ден, освободени от затвора, посрещат ги, това е германския гражданин, който беше обявен за мозъка на групата, изпратен от враговете на Турция в Европейския съюз. Ето е главната секретарката на турската секция, е тая възрастната жена. Има кадри как онзи ден бяха на летището Ататюрк в Истанбул, взеха си самолета за Берлин и си заминаха. Бе, как става така, бе, драги зрители? Ама оказа се, че може. Защо? Защото по молба на Меркел все още външният министър на Германия, Габриел, се свързва с бившия канцлер Герхард Шрёдер и моли за услуга. Тайната дипломация на добри услуги. И Шрёдер отива тайно в Турция, среща се и с Мевлют Чавушоглу и с Ердоган. И се прави сделка. Пуснете ги тия, а знаете ли каква е разменната монета? Шрёдер, знаете неговото влияние в Русия, да бъдат от руска страна пък освободени от затвора двама кримски татари, които се водят заместник-председатели на Меджлиса на кримските татари, които от 2015 година лежат с присъда 4 години в руския затвор, осъдени, да, ето ги, осъдени за призив към безредици, съпротива срещу новата власт в Крим и така нататък. Ето ги, двамата пристигат в Анкара, посрещнати като герои, тържествено, освободени от кримския затвор, а договорка това да стане беше сключено устно между Ердоган и Порошенко при скорошното посещение в Киев на турския президент. Ние сме ви го показвали това с репортаж по телевизия Скат. И още тогава казахме за тия двамата осъдени, че ще бъдат пуснати от Путин. След като за тях обеща да ходатайства Ердоган. Ето, те дават пресконференция в украинското посолство в Анкара. И оттам поживо поздраво заминаха със самолет за Киев. И там Порошенко ги награди с държавен орден за заслуги към Украина. Това е украинското посолство в Анкара. Така, достатъчно. Достатъчно. Сега ясно ли ви е как става съдебни процеси и колко е независима съдебната власт? И в Германия, и в Русия, и в Украина, и в Турция, и навсякъде. Нищо ново. Как е? Танто за кукуриго или не е слон за муха или както има кон за кокошка. Всеки си преценява важността на своите хора. Украина реши, че тия двама кримски татари са по-важни. Шрёдер, мисия на добра воля, пуснаха правозащитниците от Amnesty International, които до онзи ден стовариха всички грехове върху тях за подривна дейност срещу турската държава. Едва ли не опит да убият Ердоган. Пуснаха ги поживо поздраво. Дано и за България имало е случай, и пак ще има. Дали ще има такъв посредник на добра воля? Не знам. Ако имаме още малко време, нека да пуснем поне един-двама зрители. Моля ви се, откъде се обаждате, кой се обажда? Конкретно по темата. Конкретно. Имаме ли зрител? Не. Нямаме. Колко минути е нощта до края? Една. Драги зрители, точно по програмата, нито една секунда пресрочване. Телевизионната дисциплина трябва да се спазва. Благодаря на тези, които са ни гледали, за вниманието. Предполагам, че ви беше интересно, научихте много неизвестни неща. Желая ви приятна вечер, хубава седмица и до следващия понеделник да сме живи и здрави.